Константина Карабоюкова е най-младият кандидат за кмет на Кърджали на тези избори. По професия 32-годишната жена е компютърен инженер. Имам желание, имам амбицията, имам енергията. Ти ти е гласът на младите хора, ти ти е гласът на младите майки. Тя е гласът на тези, които искат да останат, да живеят в Кърджали. Проблемите в града са и добре познати. Едни от основните проблеми са тротоарите, детските площадки, зелените пространства, боклуците, бездомните кучета също. Да, аз обичам кучетата, имам куче, но трябва да се измисли нещо. Не може така безстопанствено да се разхождат навсякъде през целия град. Карабоюкова коментира и спортната база. Нямаме база. Да, футболът супер, развива се, но не е само той. Има доста други спортове, на които може да се наблегне. Водач на листата на БСП за България Милко Багдасаров, Константина Карабоюкова е на второ място. Сега имаме допълнително още 10 души, млади хора, много млади хора, с хора, които са се доказали вече в някаква степен, въпреки младостта си. БСП за България има още двама кандидати за кметове в Кирково и Крумовград и листи за общински съветници във всички общини от областта.